много логично е да знаем кой е първият обвинител. Това е Луцифер, който стана дявола. Първо той обвини Бог, после обвини другите паднали ангели, а след това обвини Адам. Днес има толкова много хора, които обвиняват и упрекват Бог за своето нещастие, или понеже не са щастливи, обвиняват го за нещата, които не се получават както трябва. В момента, когато някой обвинява и упреква Бог, той не може да бъде Божие дете. И така, обвиняването и упрекването трябва да бъдат много ясни за нас. В нашия съзнателен ум това не е истината. Да следваш дявола означава да обвиняваш и да упрекваш.